Както обещах в едно от предните ми клипчета, днес ще ви представя ето тази гривничка, която е изработена от 3 камъка, които могат да бъдат по ваш избор. Сребърни или златни маниста, като в случая са златни, и едно кристално сърчице Сваровски. Сега ще ви я покажа по-отблизко и ще ви обясня малко повече за свойствата й. Трите камъчета, които виждате, са черен турмалин, розов кварц и аквамарин. Турмалинът е най-силният защитен камък на Земята. Той ни предпазва от навлизането на негативна енергия към нас, затова аз го препоръчвам на хора, които работят в много силно токсична среда. А розовия кварц, както всички знаем, е камъкът на любовта. Той ни напомня да бъдем по-меки към себе си, да допускаме любов и спокойствие в ежедневието си. А пък от своя страна аквамаринът е камък, който успокоява ума и помага да говорим и мислим по-ясно, особено в напрегнати моменти. Кристалното сърчице на Сваровски е щипката бляса, която е необходима на гривничката, а златните елементи действат като усилвател. Те подчертават красотата на камъните, правят енергията им по-цялостна и добавят един фин завършек на цялата гривничка.